Здравейте! Ще ви покажа няколко упражнения, които може да си правите в къщи против болки в гърба, раменете, врата и ръцете. Ще са ви необходими 2 постелки и една тухличка. Ако нямате, може да ползвате хавлия на кърпа, набита на роло или един дебел речник. Първо разтягаме пръстите. Старайте се тази част на длънта да е във въздуха, така че да усещате разтягане във всички пръсти. Палците сочат навън, лактите са свити. Задържаме така. Знаете, че от много носене на бебетата, кърмене, бутане на колички и носене на кошчета има вероятност да ви болят китките, затова винаги започваме с това упражнение. Отпускаме, обръщате обратно китките, ето по този начин, който може да изнесе една идея по-напред китките, така че да усетите в предмишницата разтягане. Ако много ви боли, съответно връщате тежестта назад. Задържаме още малко. Отпускате китките. Заставаме в колянна опора, като поставяте коленете точно под таза, китките под раменете. Завъртаме ямката на лактите напред. Събирате горе лопатките една към друга. Връщате обратно. Старайте се гръдния кош да е през цялото време високо горе, опашната кост към тавана. Десетина пъти го правим. Долу в колянна опора, коленете една идея по-широко разтворени. Заставате на лакти. Обръщаме дланите така, че с всички ногти да докосвате постелката, брадичката е прибрана, избутваме таза назад. Трябва да усещате разтягане в горната част на гърба. Отпускаме. Премествате една идея по-напред по лактите. Отново се опитвате с всички ногти да докосвате постелката, брадичката е прибрана, избутваме назад. Отпускаме. Взимате тухличката. Пред вас слагате длани върху тухличката. Таза остава високо и отпускаме ушите между ръцете. Т.е. да не позволявате на главата да пропада надолу, трябва да остане високо и натискате с гърдите надолу към земята. Изправяме се, слагате дясната ръка на кръста, лявата остава на тухличката, отпускате отново надолу. Сега вече трябва да усещате повече разтягане в предната част на рамото. Смяна на другата ръка. Отпускаме. Сега ще ви трябва допълнителната постелка, която я навиваме на роло. Лягате на земята, като поставяме постелката на долния ръб на лопатките. Повдигате ръце към тавана, с длани насочени една към друга. В това положение вдишваме и с издишване отпускаме ръцете назад. Погледнете дали проверете по-точно дали не ви се повдига гръдния кош, старайте се да седи ниско долу.
Тук вдишваме, отпускаме назад и издишваме. Сега задържаме в най-крайното положение. Отпускаме. Завъртате се на една страна. По този начин излизате от позата. Това бяха упражненията. Правете си ги всеки ден за по-добър ефект. И може да проверите филмчета "Има за псо" с релаксация, да я включите и нея към ежедневните си упражнения.